Овен. Шансът идва, но този път няма да работи през натиск. В любовта не бързите с обвинения. При вас проблемът няма да е липсата на чувства, а избухването в неправилния момент. В парите юни изисква повече контрол. Около 3-4 юни избягвайте импулсивни покупки и обещания за бърза печалба. Около 9-10 юни Вселената ви изпраща два напълно противоположни знака. Единия носи забавяне или труден разговор в работата, но вторият веднага ви дава много по-силен шанс за пари и любов. Не разбивайте врата, която може да се отвори сама. Вълшебната дума за Овен е точен ход. Запишете я в коментарите, за да я активирате. Гледайте цялата прогноза в свързаното видео, защото там ви обяснявам подробно какво ви очаква в работата, любов, здраве и пари. В края на голямото видео има специален планетарен ритуал за периода от 1 до 15 юни. Очаквайте ме скоро на живо с мощни мастерски ритуали, които нямат нищо общо с ритуалите от хороскопа. Абонирайте се, за да не ги пропуснете.